Според новата методика, ако родител на едно дете почине в катастрофа, обезщетението, което ще получи, ще се определя на базата на доходите на родителя. Ако родителят е получавал по-високо възнаграждение, съответно обезщетението ще бъде в един размер. Ако съответно родителят е бил безработен, обезщетението се изчислява на базата на в зависимост от това какъв период е бил безработен. Ако е работил в определен период последната година, се взима това възнаграждение плюс обезщетението, което получава за безработица. Наследниците на по-бедните ще получават по-ниски обезщетения, наследниците на по-богатите ще получават по-високи обезщетения. Сами си задайте въпроса дали това е справедливо. Друг спорен текст предвижда неимуществените обезщетения да се определят на базата на точки, които са обвързани с минималната работна заплата или 560 лева. И оттам нататък съответно умножен броя на травматичните точки по стойността на минималната работна заплата дава размера на обезщетението за неимуществени вреди. Таванът на обезщетението за телесно увреждане е 200 точки или 112 000 лева, но имало варианти да бъде и по-висок. Тези максимален брой 200 травматични точки за най-тежките телесни увреждания могат допълнително да бъдат коригирани към завишения с определени коефициенти в зависимост от особеностите на случая. Според застрахователите, новите правила, по които ще се изчисляват обезщетенията, няма да доведат до повишаване на таксите по застраховките. Разногласие срещна въпросът дали новата методика ще доведе до по-ниски обезщетения. Аз не мисля, че новата методика ощетява пострадалите. Казвам, че искам да плащат по-малко за страхователите. Дали работният проект ще стане факт, ще решава Комисията за финансов надзор, която има последната дума по въпроса.